за да не повлияят на крайния политически резултат. Добре, сега ще видим едни протоколи, ще ги пуснат колегите тук, с правописни грешки. Това обсъждали ли сте го в Централната избирателна? Технически дефект от сканирането. Излезе и съобщение на Централната избирателна комисия. Лоша резолюция това е на от сканирането. Да. Оригиналните нямат ли подобни грешки? Убеден сте в това? Абсолютно. Видяхте всички протоколи един по един? Абсолютно. Те са произведени на едно и също място и са еднакви. Няма нито една правописна грешка в протоколите. В оригиналните? Да. И тук, това, ако добре, го гледате, ще видите, че има главна трансформация на ПъФН, на НФИ, някакви такива сходни букви. Ето вижте ги, ето виждате, Н е станало на П в случая. Ето Силистрейски вместо Силистренски, Силистрейски. Сходна е графиката на буквите и сканера като преобразува при лоша резолюция дава това изписване. ПН ГЕРБ. Общество за ПОВА вместо Пак ви казвам, главно се П и Н. Чертичката измества скенера. Ама на мен технически това ми се вижда доста невероятно, което обясняваш ти. Така е. Така е. Аз не съм специалист, за да го кажа. Чия теза е тази, която в момента споделяш ти с зрителите? Твоята или на технически съвет? Правихме въпрос до информационно обслужване. Сравнили сме с оригиналните протоколи, които вече са в ЦИК. Тези? Да, същите, да. Няма нито една грешка в тях. Нито една правописна? Не. Тези са... Това е взето от интернет. Нали? Това е сканирано в изборния ден. Точно след като приключи гласуването, те са задължени да ги сканират от... И ви ги пращат. И ни ги пращат, И ви ги качвате на интернет. Те са много. Ние нямаме време да поправяме грешки. Разбира се, аз съм убеден, че е така. Въпросът е, че вие, тези, които има съмнение... Истинския протокол няма грешки. Няма. Това е ефект от сканирането, от лошата или недостатъчно добрата резолюция на машините, които сканират. А сравнихте ли същите резултати, които са тук, с онзи, който няма грешки, че абсолютно идентични са протоколите? Всичко, което се изпраща в изборната нощ... Това, което казваш в момента е изключително важно. Добре, чуйме. Всичко, което се изпраща в изборната нощ с сканирани протоколи, се въвежда още веднъж от информационно обслужване, вече не по места, а в ЦИК. Всички протоколи, в които има каквито и да са разлики, се проверяват от член на ЦИК. Обаче, виж сега, тук има нещо, секции ИТО е вместо Н. Ето, в два пъти И вместо Н се появява. Точно така, да. Това си е Н на оригиналния протокол. На колко такива протоколи засегахте вие с такива грешки в интернет, а пък реалните нямат? Някаква статистика направихте ли? Не сме направили статистика, 50, много са. Много са? Много са, защото на много места скенерите са давали тази грешка. Разбирам. Но повярвай ми, в самия протокол, който отпечатва в печатницата на БНБ, и всички протоколи са абсолютно еднакви. Да. Няма нито една грешка. Проверявани са тези протоколи да не би някакъв фалшив протокол да е попълнен. Няма такова нещо. Точно такива съмнения имаше и в интернет пространството. И те са резонни. Хората, като виждат това, и почват да се съмняват. Защо изобщо... Проблема е технически. Проблема е да оправим резолюцията на скенерите, на машинките, с които се препраща тази информация. Не знам как да стане, защото не съм специалист. Сигурно ще го обсъжда комисията, но ние излязохме и със съобщение на страницата на ЦИК, за да успокоим хората. Много е важно, защото... се направи компромис тогава. Направи се компромис. Още един такъв въпрос във връзка с Милта. Вчера тук разговаряхме с Лозар Томов. Показахме му едни протоколи с правописни грешки. Той твърди, че са стигнали до следния извод в ЦИК, че тези правописни грешки са дошли от сканирането. Грешка при сканирането. Кажете ми, вие с този стаж и вие като човек, който това възможно такова нещо не бях чул. Не, казвам ви го най-отговорно. Сега колегите не знам дали могат да го намерят, сега да го пуснат. Запетайка има и при сканирането изчезва. Бъркат се М, Н, И и П. И вътре има много правописни грешки в протоколите. Сега твърдението на... Ако самия лист предварително преди сканирането е намачкан, не намачкан. Това гънките нали са потънали. Тъй като в крайна края ще се сканират много разнообразни лични почерци. В някои почерци... Това е изключително важен въпрос. Н и П наистина трудно се... изписват се по един и същи начин. Ама може ли при сканирането да се замени и с Н? Според мен това е проблем на индивидуалните почерци, които изписват... променя Н и П? Какво променя? Бройките ли променя Н и П? Не, те грешките са отгоре и тогава веднага възниква питането. Всяка секция си има номера.
Дали този протокол не е печатан извън печатницата на БНБ? Ама ако е ръкописен шрифт, той не е печатан очевидно. Това са ръкописните неща, които се попълват върху протокол. Не, говорим за секционен протокол в тези печатните букви. Значи разделителна способност на самата машина, която сканира, която е възможно да е доста нисък клас и не възпроизвежда или пък е прегряла и така нататък. Трябва да е зацапена буквата. Не, зацапена е сменена една буква с друга. Както да не обсъждаме този... Той е съвсем такъв дреболият проблем. Имайте предвид, че в интернет пространството имаше огромен дебат. Във връзка с това хората мислеха, че има възможност за промяна на един протокол с друг протокол. Няма такава възможност. Вижте,